Здравейте, това, което се случва в Кипър, няма пряко отношение към България. Прочетох редица мнения в това отношение, с изключение, разбира се, на влогове, които български граждани имат. Като цяло, към българските граждани, към българската икономика няма пряко отношение. Но това, което става в Кипър, е показателно за продължаващата криза в еврозоната. Всъщност кипърските банки бяха разтърсени от дълговете, които бяха принудени да отпишат, и от инвестициите си в гръцки ценни книжа. Този въпрос се знаеше от миналата година. За съжаление, от тогава насам не бяха взети достатъчно мерки. За съжаление, и Еврогрупата даде грешни решения на Кипър, и сега това, което се случва, е всъщност едно дълбоко преструктуриране на кипърския банков сектор. Предполагам, че много капитали ще го напуснат в крайна сметка. Банките в Кипър са около 1/3 от икономиката на страната, което означава, че самата икономика ще влезе в едни дългосрочни проблеми. Ще видим колко успешно ще могат да се справят кипърските власти с тях. Отново този проблем няма общо към България. Той е свързан с липсата на достатъчно стабилна основа и на достатъчно стабилни институции в рамките на еврозоната. Това нещо се изгражда в момента. Надявам се, макар и бавно, макар и късно, страните членки взимат необходимите решения и такава малка страна икономика като Кипър да не бъдат причина за по-големи сътресения. Отново, по-добре е да си гледаме какво се случва в България, и за България банките са стабилни. Това, което е важно, е да гледаме бюджетните баланси, така че от бюджета да не излезе някакъв проблем. Пряка връзка между двете страни няма.